сон провежда кифлено гнервиране Астрид Линдгрен. Докато дребосъчето беше у Карлсон, майка му беше на лекар. Това е отне повече време, отколкото бе предвидила. И когато най-сетне се прибра, дребосъчето вече седеше преспокойно в стаята си и разглеждаше своите пощински марки. Здравей, дребосъче, каза майката. Ти пак седиш и се занимаваш с марките си, както обикновено, а? Да, така е. Отвърна дребосъчето и всъщност каза истината. Наистина, майка му беше умна и можеше да се разбереш с нея почти за всичко, но никак не беше сигурно дали би разбрала тая работа с катеренето по покривите. Дребосъчето реши да не казва нищо за Карсон, поне за сега, докато не се е събрало цялото семейство. Каква великолепна изненада щеше да им поднесе, когато седнат около масата на вечеря. При това майка му не изглеждаше особено весела. Между очите й се бе вдълбнала бръчка, която той не бе виждал друг път. Дребосъчето се почуди от какво ли се образувала. След това и останалите членове на семейството се върнаха вкъщи. Дойде време за вечеря и всички насядаха около масата. Майката, бащата, боса, Бетан и дребосъчето. За вечеря имаха зелеви сърми и както винаги дребосъчето им маха. На зелето. Никак не обичаше зеле. Обичаше само това, което беше вътре в сърмите. Но до краката му под масата се бе свил Бимбо, който ядеше всичко. Дребосъчето нагъна зелето на малка лепкава топка и я пусна на кученцето. Мамо, кажи му да направи така, обади се Бетан. Бимбо ще стане непоносим, също като дребосъчето. Да, да, рече майката. Да, да. Но тя като че ли изобщо не ги слушаше. А мене ме принуждавахте да изяждам всичко, когато бях малка, продължи Бетан. Дръбосъчето и се изплеси. Тъй ли, не си ли, че да ти се отразило, кой знае колко добре? Изведнъж майката се просълзи. Моля ви се, не се карайте, помоли тя, просто не мога да ви слушам. И след това не можа повече да премълчи причината за своята мъка. Докторът каза, че съм малокръвна. Била съм съвършено изтощена, трябвало да замина някъде и да си почина, но как ще стане това, не знам. Край масата настъпи пълна тишина. Доста време никой не продума. Каква лоша новина. Майка им била болна. Това наистина е тежко, си мислиха всички. А освен това трябвало и да замине. Това е още по-лошо, разсъждаваше дребосъчето. Всеки ден, когато се връщам от училище, искам да ти виждам в кухнята по престилка. Да печеш кифлички, обади се той. Мислиш само за себе си, упрекна го строго босе. Дребосъчето се притисна към майка си. Да, иначе няма да има кифлички, отбеляза той. Но майка му и сега не слушаше. Тя говореше с бащата. Трябва да намерим домашна помощничка, но как ли ще уредим това? И майката и бащата изглеждаха натъжени. Вечерята съвсем не мина така приятно, както друг път. Дребосъчето разбра, че трябва да се направи нещо, за да стане по-весело, а кой би могъл да се справи с подобна задача по-добре от него самия? Познайте се пак какво забавно нещо се случи, провикна се той. Отгътнете кой се завърна отново. Кой? Да не е Карлсон, простена майка му. Само не ми казвай, че ни е връхлетяла и тая беда. Дребосъчето я погледна с укор. Според мен това е много весело нещо, а не беда. Босе се изсмя. Ама че оживено ще стане в бърлоба. Що мама няма да има, Карлсон и домашната помощничка ще върлуват, както им скимне. Не ме подлодявайте от ужас, рече майката. Ами ако домашната помощничка зърне Карлсон, тогава какво ще стане? Бащата погледна строго към дребосъчето. Нищо няма да стане. Домашната помощничка не бива нито да вижда Карлсон, нито да чува за нея. Обещай това, дребосъче. Карлсон лети където си иска, а рече дребосъчно. Аз обещавам да не разказвам за него. Абсолютно никому, настоя бащата. Не забравяй какво сме си уговорили с теб. Не, никому, абсолютно никому, повтори дребосъчето. Само на моята учителка, разбира се. Но бащата поклати глава. И на учителката не, в никакъв случай. Промълви дребосъчето. Тогава няма да разкажа и за домашната помощничка, защото е по-лошо да имаш домашна помощничка, отколкото Карлсон. Майката въздъхна. Не е сигурно дали изобщо ще намерим домашна помощничка, рече тя. Но още на другия ден тя даде обявление във вестника. Само една жена се обади, казваше се госпожица Рок. След 2 часа пристигна се да преговаря.
Тъкмо в този ден дребосът, че го болеше ухота, искаше да бъде колкото може по-близо до майка си, дори да седи на коленете, и макар че всъщност беше вече твърде голям за такова нещо. Но когато човек го боли ухо, това се налага, заяви той и се сгуши в скута на майка си. Този миг на вратата се извънна. Пристигна госпожица Рок. Дребосъчето трябваше да слезе от коленете на майка си. Но през цялото време, докато беше там, госпожица Рок, той не се откъсваше от стола на майка си и притискаше болното си ухо към рамото й, а когато го пронизваше болка, той тихичко простенваше. Дребосъчето се бе надявал госпожица Рок да е млада, хубава и мила, като госпожицата в училище. Тя обаче се оказа сопната, възрастна жена, с много решителен вид. Беше едра и яка, имаше няколко етажна гуша и такива едни сърдити очи, от каквито дребосъчето особено много се боеше. Той тутък си почувствува, че тази жена не му се нрави. Сигурно и Бимбо изпитваше същото, защото залая с все сили. Аха, значи тук има и куче, отбеляза госпожица Рок. Майка да се разтревожи. Не обичате ли кучета, госпожица Рок? Попита тя. О, да, ако сте добре възпитани, отвърна госпожицата. Не съм сигурна дали Бимбо е особено добре възпитан, рече майката смутено. Госпожица Рок кимна енергично. Но ще стане, ако реша да започна работа при вас. И друг път съм имала работа с кучета. Дребосъчето се надяваше от все сърце, че няма да остане при тях. Так му тогава усети остра болка в ухото и без да иска леко изохка. Е, да, кучета лая, деца реват, отсече госпожица Рок и изкриви устни. Вероятно имаше намерение да се пошегува, но тази шега не се стори забавна на дребосъчето и той промълви тихо сякаш на себе си. А освен това ми скърцат и обувките. Но майката го чу, лицето й плавно и тя бързо рече. Надявам се, че обичате деца, госпожица Рок, нали? Да, ако са добре възпитани, отвърна госпожицата и вторачи очи в дребосъчето. Майката отново изглеждаше смутена. Не съм сигурна съвсем дали дребосъчето е особено добре възпитан, промолви тя. Но ще стане, уверя госпожица Рок, ще видите, и друг път съм имала работа с деца. Дребосъчето се оплаши. Ужасно му стана мъчно за децата, с които госпожица Рок е имала работа. Сега той щеше да бъде едно от тях и за това не бе никак чудно, дето изглеждаше толкова стресна. Майката също се бе позамислила. Тя помилва дребосъчето по косата и каза. При него най-добре се оправям с блага дума. Забелязала съм обаче, че тя не винаги помага, заяви госпожица Рок. Децата имат нужди от здрава ръка. Сетне тя изтъкна каква заплата иска да получава. Настоя да бъде наричана икономка, а не домашна помощничка, и работата беше готова. Точно тогава бащата се върна от кантората и майката ги представи един на друг. Това е нашата икономка, госпожица Рок. Нашият носорог изтърси дребосъчето. После хукна през вратата се сили. Бимбо се втурна по диремо с дифлай. А на другия ден майката замина при бабата на децата. Всички се разплакаха, когато тя тръгваше най-много дребосъчето. Не искам да остана сам с носорога, хълцаше той. Защото му беше ясно, че именно това щеше да стане. Бос и Бетан се връщаха от училище късно след обед. Бащата не се прибираше от кантората преди 5 часа. Всеки ден в продължение на много-много часове, дребосъчето щеше да се приборва сам с носорога. Затова и плачеше. Майката го целуна. Опитай се сега да бъдеш храбър заради мен и каквото щеш прави, само не е наричай носорог. Битите започнаха още на другия ден, след като дребосъчето се върне от училище. Нямаше майка му в кухнята да го чака с какао и кифлички, а госпожица Рок, която никак не му се зарадва, като го видя. Следованата закуска убива апетит, заяви тя никакви кифлички. И все пак тя беше опекла кифлички. Върху първазен отворения прозорец имаше пълночни, оставени да поистинат. Да, но, поде дребосъч, никакво но, прекъсна го госпожица Рок. Освен това не искам кухнята ми да се мотае деца. Закачи си яхето и си измий ръцете. Хайде марш! Дребосъчето си отиде в стаята сърдит и гладен. Бимбо спеше в своя панер, но щом влезе дребосъчето и скочи като ракета. Поне едно живо същество се радваше, че го вижда. Момчето прегърна кученцето си.
И степ ли беше лошо? Уф, не мога да я понасям. Скачи си яки, той си измие ръцете, да не иска да проветря и гардеробите и да си измия краката. Аз винаги се закачам якито, без да ми се натяква. Амаха. Той хвърли якито в панера на Бимбо, който веднага се настани отгоре му и лекичко загриза един ръкав. Дръбосъчът отиде до прозореца и се загледа навън. Стоеше така и проверяваше в себе си колко му е мъчно и колко много тъгува за майка си. Но внезапно зърна нещо, което го развесели. Над покривите на къщите от другата страна на улицата, Карлсон правеше летателни упражнения. Той кръжеше насам натам между комините и от време на време се премяташе през глава във въздуха. Дръбосъчето усилено замаха с ръка и Карсон досвистя с такава скорост, че момчето трябваше да отскочи с страните Карсон да не го блъсне по главата, както на хълта стремително през прозореца. Хопала, трала, дръбосъче, провикна си Карсон, да не съм ти обидил с нещо, че изглеждаш толкова кисел или не се чувстваш добре. Ами, нищо подобно, възкликна дребосъчето и започна да разказва на Карсон за своето тегло. Как майка му била заминала и как вместо нея си имал един носорог. И то такъв досаден, злобен и стисната човек не можел да получи дори една кефличка, когато се върне от училище. Макар, че върху перваза на прозорец е му сложена пълна чиния с току-що опечени кефлички. Очите на Карсон заблестяха. Имаш късмет, рече той. А, познай кой е най-добрият укротител на носорози в целия свят. Дребосъчето разбра без много приказки, че става дума за самия Карлсон, но никак не можеше да си представи как Карлсон би могъл да стори нещо на госпожица Рок. Ще започна с това, че ще я нервирам, каза Карлсон. Искаш да кажеш, че ще я нервираш? Поправи го дребосъчето. Подобни глупави забележки не се нравеха на Карлсон. Ако исках да кажа нервирам, щях да го кажа. Гнервирането е почти същото, само че малко по-опъклено. Това се чува от самата дума. Дръбосъчето се замисли и трябваше да признае, че Карлсон имаше право. Гнервиране наистина звучеше по-опъклено. Смятам да започна с малко кифлено гнервиране, заяви Карлсон. И ти ще ми помогнеш. Как така? Попита дръбосъчето. Само ще отидеш в кухнята и ще си поприказваш носорога. Но, поколева се дребосъчето. Никакво но, прекъсна го Карлсон. Ще приказваш, не е търси от мести за известно време погледа ученията с кифличките. Карлсон се запревива от смях, сетне натисна стартовото копче и моторът забръмча. С бодър кик от Карлсон полетя през прозореца. А дребосъчето тръгна оперено към кухнята. Сега, когато на помощ му се бе притекал най-добрият укротител на носорози в целия свят, той вече не се боеше. Този път госпожица Рок още по-малко му се зарадва, когато го видя. Тетък му си вареше кафе и дребосъчето схвана, че смятала да прекара приятни минути с кафенце и пресни кифлички. Очевидно следобедната закуска се отразяваше зле само на децата. Госпожица Рок погледна кисело към дребосъчето. Какво искаш? Пита тя с глас не по-малко кисел от физиономията й. Дръбосъчето премисляше, сега трябваше да започне да разговаря с нея. Но какво да й каже? А познайте какво ще правя, когато порасна голям като вас, госпожице Рок, поде той най-сетне. В същия миг чу бръмчение пред прозореца, което добре познаваше, но не можа да види самия Карлсон, зърна само малката му пълна ръчичка, която се появи над преваза на прозореца и грабна една кифличка от чинията. Дребосъчето си изкикоти. Госпожица Рок не бе забелязала нищо. Е, какво ще правиш, когато станеш голям? Попита тя нетърпеливо. Не, че толкова и същеше да го знае, но просто искаше да се отърве от момчето, колкото може по-бързо. Ами познайте ли? Настоя дребосъчето. Тогава отново видя как пълната ръчичка премина криченията и отмъкна още една кифличка. Той пак прихна. Опитваше се да се издържи, но не успяваше. Чувствуваше такъв силен пристъп на смях, че просто щеше да се пръзне. Госпожица Рок го гледаше сърдито. Сигурно си мислеше, че той е най-досадното момче на света. А тък му смяташе с наслада да си спие следобеното кафенце. Познайте какво ще правя, когато порасна голям като вас, госпожица Рок, повтори дребосъчето и отново прихна. Защото сега видя как две ръчички награваха останалите киплички ученията. Нямам време да стоя и да ти слушам глупостите.
Ядоса се, госпожице Рок, и никак не ме интересува какво смяташ да правиш, когато пораснеш. Но докато си малък, си дължен да бъдеш вежлив и послушен, да учиш уроците си и да се махнеш от кухната. О, да, разбира се, съгласи се дървосъчето и така се разкиска, че трябваше да се подпре на вратата. Но когато стана голям като вас, ще започна да пазя диета за отслабване. Това е абсолютно сигурно. Госпожица Рок придоби такова изражение, сякаш смята да се нахвърли върху него, но същия миг от към прозореца се разнесе рев, подобен на кравешко мучене. Той я накара бързо да се обърни, тя веднага забеляза, че кифличките са изчезнали. Госпожица Рок нададе вой. Всемилостиви Боже, къде са ми кифличките? Тя се втурна към прозореца. Може би си мислеше, че ще види как крадецът бяга оттам с пълни шепи с кифлички. Но семейство Свантесон живееше на четвъртия етаж и тя трябваше да се сети, че толкова дълго крайки кръци не съществуват. Обзета от ужас, госпожица Рок се отпусна на един стол. Дали пък не са били гълъби, промълви тя. Ако се сети по звука, по-скоро беше крава, рече дръпосъчето. Може би някоя крава е решила днес да лети някоя, дето обича кифлички. Я не говори глупости. Кара му се госпожица Рок. Този миг дребосъчето чу отново бръмченето на Карлсон през прозореца и за да не го забележи госпожица Рок, момчето запя колкото му глас държи. Виж, крава с крилата и блестящи, долито от ясно небе, обича тя кифли горещи и граби каквото съзре. Дребосъчето често съчиняваше стихотворение заедно с майка си и това за кравата му се стори сполучливо, но госпожица Рок не беше на същото мнение. Престани с твоите глупости, сряза го тя. Точно в този миг откъм прозореца нещо издрънча и двамата подскочиха от оплаха. А след това видяха какво беше до начало. В празните черни от кифличките лежеше монета от 5 йоре. Дребосъчето отново се разкиска. Ама че почтенна крава, рече той, плаща си за кифличките. Лицето на госпожица Рок почервеня от гняв. Що се купува сега? Изкръщя тя и се втурна към прозорец. Сигурно някой от горния етаж се забавлява да краде кифлички и да хвърля отгоре петачета. Няма по-горен етаж, поясни дребосъч. Ние живеем най-горе, а после вече покривът. Госпожица Рок просто обясня. Нищо не разбирам от цялата тази работа, викаше тя. Нищо не разбирам. Да, забелязах, рече дребосъчето. Но не се тревожете, не всички могат да бъдат умни. Една звънка плесница се залепи на бузата му. Ще те науча аз тебе как се става нахалник, развика се госпожица Рок. Не, не, дейте, каза дребосъч, иначе мама няма да ме познае, когато се върне. Очите на дребосъчето се бяха увлажнили, той нас малко щеше да се разплаче. Никога до сега не му беше удрена плесница и това не му се понрави. Той втренчи сърдит поглед госпожица Рок. Тогава тя го хвана за ръката и го изтласка в стаята му. Сега стой тук и се срамови, нареди му тя. Аз ще заключа вратата и ще взема ключата да престанеш за известно време да ми се мъкнеш кухнята. После погледна часовника на ръката си. Един час може би ще стигне, за да станеш послушен. 3 часа ще дойде да отключа вратата, а до тогава можеш да си помислиш какво казва човек, когато иска прошка. После госпожица Рок си тръгна, дръбосъчето и чу как завъртя ключа. Сега беше затворен и не можеше да излезе. Това беше отвратително усещане, но просто кипеше от гняв против госпожица Рок, но в същото време беше и малко гузен, защото и той не се бе държал особено прилично. Майка му навярно би отсъдила, че той е раздразнил на строга и се държал нахално. Мама, да, той се замисли да